Хора, да са луди котки. Como se faz? Tá bom, se tem na bicha. Não, eu não quero dizer apertar. Chihuahua. Ты много забавно. Agora sou chato que tem. Agora sim eu tenho Ravjari aqui. Espera. Поблизу. Мать. Оф, скочил. Брат, то търси бой. Черната като търси бой. Ама кои се ткайцата стават какво? Гледайте. Брат ми никак не се бия да малко разсирам. Como зяпаш? Почва се хора. Боя започна. Майко на оранжевата котка, как копашката е изтръкнала направо. Кола зяпаш? Брат, само се ръмжат. Майко ня. Хора, това е най-смешно. Оле, майкото си яде космик. Там у нас, беше, у нас там щам седи. Не там. Спря. Не, сега пак ще почне. Спря ли, бе? Не, идва. Вършо са. Не. Чакай. Какво правят? Аз не съм. Еми, кога да правим видеото свърши? Чао хора, той ще от видеото. Да. Бъдете здрави.